Как е на английски томат? Томато. Томато. Как на английски? Киви. Киви. И на английски е киви. Как на английски това? И ти знаеш ли какво е това? Как на английски? Как е на български? Как на английски това? Мандарини. Мандарини. Мандини. Това е сюлет. А на английски как е? Как е? Айс. Айс. Как беше? 1, 4, 5, 6. Айскрим. Ice cream. Как ми... Това е шведе, как ми английски? Флауър. Флава. Това какво е? Това е жасмин. Това май е джасмин. Жасмин, това е цветък. Жасмин. Не е шведе. Ехо. Ехо. Желе. Искам да покажеш на Теди как правиш зеле, моля те. Желе. Ама покажи на Теди зелето. Желе. Не, е така правя. Зеле. Желе.